Къде съм? Къде са всички? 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 Биемен. Компютър. Къде сте? Къде съм аз? Биемен. Тук съм. Спокойно. Тук съм. Моля те, не се страхувай. Спокойно. Всичко ще бъде наред. Спокойно. Омега. Съжалявам. Не биваше да го пия. Но нямах друг избор. Надявам се, че ще ме разбереш. Не. Ти ме спаси. И жертва себе си. Аз съм този, който съжалява. За всичко. Искам само да знаеш, че компютърът беше този, който предизвика експлозията. Аз знаех, че той е корумпиран от Нибиро и макар той да няма вина за това, компютърът щеше да те нарани. Той се обърна срещу мен. Не мога да повярвам. Компютърът се обърна срещу мен. Компютър! Спри! Компютър! Биемен, бягай! Не, аз няма да те изоставя. Компютър, заповядвам ти да спреш! Аз мога да го поправя. Аз знам, че компютърът не би... Омега, чуй ме. Знам, че скърбиш и че болката, която изпитваш в момента е огромна. Разбирам колко много значи компютърът за теб, Наистина но не съм мога горд да с теб, Жатобас. онова там не. Планът ми сработи безупречно. Най-сетне, след толкова много време, чакането си струваше за този сладък момент на победа. Нибиро, не мърдай! Говори командир Кронос от Интергалактическото сдружество Аврора за борбата срещу престъпността. Ти ще бъдеш заловен по член 26 по кодекса за мира на измерението Блян. Ти нямаш право на възражение. Какви са сега твоите последни думи, Това не Нибиро? може да е истина, моля те. Моля те, не. Това не може да е истината. Съжалявам, но вече е твърде късно. Моля те, нека се върнем. Струваше Нека се си. върнем обратно, умолявам те, моля. Заловете го!